О, пустиняци. Тръгне, че тоткана на зетове! Чекай, овцо! Качи се бръжи тука, бе, уй! Как да се кача, бе? Дева, то не е дева! Какво си във за дедо, бе, мани са тука, бе! Оп! Еба го, мани! Гев, баце! Мани! Бега там, баце, бей, бей, мани! Какви са тия кашони, бе, баце? Байка, няма право летим с този кашон, бе! Гледай да не личиш на майките путката, че оранела книжка! Ама, откачената, леко че обрат са пълно с дупки, ма. Баго, каква е тази свиня, дека ги носи от тия гащите, бе? Ето сигурно майка ти, бе! Баго, я летим, бе! Бади! Опа, какви са тия, бе? Бато, грозника, бате, не се прави за братната странна уя. Абе, да тебе майката шашала да тебе. Леко ще са прекина, мао! Пушти ми гащите, че си прежулих гъзарете, бе. Са те бабе майката шашала.